Не знам дали сте забелязали, но по нашите театри напоследък се вихре една нова мода. Мода, в която главните букви се раздават на килограм. Но нека да ви разкажа откъде научих за това. Преди няколко седмици една моя приятелка имаше рожден ден и ние имаме традиция, в която взаимно на такива поводи да си подаряваме билети за театър. Така че, като една добра приятелка, аз реших да купя билети за някоя постановка и в този момент в очите ми се наби нещо. Отворих браузъра и започнах да търся къде ще ходим на театър и какво ще гледаме. И какво е това? Вече не е сълза и смях. Вече е сълза и смях. Малък градски театър зад канала. Забравете. Вече е изписано така. Абсолютно всичко е изписано с главна буква. Ще кажеш, че всяка една дума е на световно турне. С главна буква. И в този момент си казах, добре, може би така изглежда по-важно. Може би главната буква е новия червен килим. Затова се направих, че не съм видяла това, което съм видяла и продължих да търся подходяща постановка. Там вече е истинският цирк. Железният светилник. Спектакъл за цялото семейство. Всяка дума е с главна буква. На избори ли ще участват? И тогава започнах да се чудя, тези главни букви някакъв модерен стил ли са или са просто грешка? Защото ако беше стил, някак си щях да го приема. Но грешка, как да ви кажа, леко боде окото. Особено ако ще гледаме класическа драма. И в този момент просто си представях как отивам на каста в театъра да си купя билет. Просто си представих как щеше да протече разговора ни с продавачката. Извинете, най-известните актьори в България наясно ли са, че постановката, в която ще участват, е рекламирана с грешка? Даже грешки. И то много. И да, актьорите най-вероятно вече са забелязали. Погледнали са го, станало им е обидно, станало им е неприятно. Но какво могат да направят? Плакатът вече е разпечатан, премиерата е утре и тук коректорът не играе. И каква е равносметката? Да, главните букви са важни. Да, правописът е визитна картичка. Да, театърът е храм на думите. Но в България, очевидно, главната буква е по-важна от правилната буква. Скъпи приятели, това видео създадох по инициатива на Грамотен БГ, защото не е срамно да не знаеш, наистина. Срамно е да не искаш да се научиш. Срамно е да видиш грешката, да я подминеш и да си кажеш, нищото, кой ще забележи. И знаете ли, знанието е като театъра. Винаги можеш да влезеш. Въпросът тук е дали искаш да си част от публиката или да си на сцената. И ако поне един човек след това видео си каже, я да проверя как се пише това, значи се е струвало. Благодаря ви и до следващия път.